проект е изключително добър пример за взаимодействие между българските и румънските неправителствени организации и институции. Трансграничният проект генерира добра практика, като създава информационна система, която осигурява възможност за ранно предупреждение и ранна информация за бедствия и аварии. Трансграничният проект в допълнение генерира добра практика, която има възможност да бъде мултиплицирана на територията на цялата страна, има предвид България и естествено Румъния. Потоци, води, реки и така нататък се вливат с голям интензитет в река Дунав, спускайки се от Стара планина и съответно от Карпатите. Ще се радваме изключително много, ако имаме възможност да обхванем тези реки, води и водоеми и ги включим към системата за ранно предупреждение и известяване. В Велико Търново имат проблеми с наводнения? Да, Велико Търново е област, която е една от най-големите като територия. Тя започва от Стара планина и свършва до река Дунав. Една от най-големите е като територия. Има наводнения, основно те са в пролетния и есенния сезон, всъщност когато се топят снеговете и когато има голямо количество дъждове, които падат. Има редица наводнения, значи през миналата година бяха 4, като бяха ударени два от големите градове в област Велико Търново. Всъщност в община Велико Търново, град Дебелец и град Килифарево. А диги има при тези реци? Има, да. Има диги, но те са стари и амортизирани. Те първа се изграждат нови съоръжения, като цяло нямаме много средства за превенция.